Какво е критично мислене и защо толкова всички го величаят? Критично, освен войнарски сайт, е и състояние след претърпяно ПТП, развод, раздяла, смърт на близък, както и състоянието на Република България и сектора на здравеопазване. От тук можем да видим, че критично е онова, което е решително, което ни изправя пред някакво изпитание. Тоест, критичното е винаги някакво важно нещо, събитие или действие, в което се решава някаква ситуация. Общото между ПТП-то, смъртта, развода, раздялата, състоянието на Република България и нейния сектор на здравеопазване е, че и шесте неща са кризисни. Тоест, и шесте изказват някаква криза, някакъв решителен момент. Решителният момент пък е избор между две или повече неща. Така, критичното представлява деление, както можем да се уверим и от гръцкия корен на думата крино, което означава разделям, разграничавам, но също и решавам, както и куп други неща според контекста. От това получаваме и думата за криза, кризис, което е решение в изпитателен момент, такъв, който е решителен за мен или онова, до което той се отнася. Така, критичното мислене е мислене, което подлага нещата на изпитание, деление, анализ и те прави изключително досаден, отблъскващ и неприятен за околните хора и абсолютно невидим за всяка жена.